жирафов и Аси Чепенски със следващия музикален възраст. Тук има,
независима. Ето де съм празнала и ще дойда самичка с рейсовата вида и с баба. Ти си баба. Идея за кача, че образуваш нерви. Брали, ти си ламичката, баба ти. Ти си. Кажи на баба Иван, къде е ламичката. Кажи на баба Иван, къде е ламичката, баба. Кажи на баба Иван, къде е ламичката. Не, баба. Я кажи. Кажи, баба Иванки, ние сме двама две кукли. Две кукли. Едната по-голяма и мога си. Ето виж и мама. Ай, види при мама и при тази. Бата види баба Иванка с мама с тази. И са ли ешто? Дай се виждам. Лори. Кажи, баба, къде е ламбичката? Кажи, баба, къде е ламбичката? Кажи, малорка, къде е ламбичката, баба? Кажи, баба, ламбичката? Дай да покажем, къде е ламбичката, баба. Кажи, пусни. Снима, малорка, виж, къде е ламбичката, баба. Гори, ламбичката. А де тати, баба, де тати? Де бе тати? Я го пригърни, бе тати. Пригърни си куклата. Айде, баба Иванка, да го види детето. Колко много е порасло. Колко много се порасла, баба. Женева. Тя вашето. Стоя на бати си, Павлин, да виждам, ще я да ви. Горче, миш. Горче. А ти е ли толкова си? Дай една жена. Ай, прикакай, че я, ай, прикакай, че я. Ти рогничо. Ти рогничо. Ти да стане без писавки някакъв. Горка, горка. Ти ламбичката на баба. Справи я, не. Не мога да се загледа. Ай, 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 ай,